Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Линия Култура. Тази седмица в изданието от Варна ще ви срещнем с различни изкуства, с превес на визуалните. Започвам с скулптурата в студиото тази вечер. Тя ни е предоставена от арт галерия Папион. Нейн автор е Пенка Никова, а заглавието на бронзовата пластика е Котката. Ще разберете защо, ако се вгледате малко по-подробно в скулптурата. Ако пък искате да видите още неща на същия автор, можете да го направите, защото само преди броени дни в арт галерия Папион се откри съвместна изложба на Пенка Никова и Чавдар Вълв. Повече обаче ще ви разкажем за това малко по-късно. Сега вижте останалите теми в предаването. Варненската опера открива сезона с Кармина Борана на Карл Орф под палката на маестро Емил Табаков. Теменуга Станчева и Теменуга Маринова за новото издание на Фантасмагория на Луис Карол. Огнян Георгиев разкрива страстта си към морето с експозиция в галерия Арт Маркони. В момента във Варна тече едно изключително събитие – Нощта на литературата. Традиционно то се провежда през май месец, но тази година беше отменено заради COVID-кризата. Организаторите във Варна обаче направиха събитие, макар и онлайн, и през май, а сега през октомври са решени да го случат по най-грандиозния възможен начин. Тази година изданието ще бъде с много четци в още повече пространства, които са разделени на кафенета, книжарници, църкви, университети и библиотеката, разбира се. За да научим повече, се срещнахме с Мария Баджакова, която е от Младежка фондация Морфа и е движеща сила зад събитието вече повече от 9 години. Вижте повече. Събитието беше официално отложено в цяла Европа, тъй като то е европейско събитие. Беше отложено от месец май за месец октомври заради ситуацията, която всички срещаме сега през 2020 година. 14 места се включват в Нощта на литературата във Варна тази година и изключително много над 30 четци, като също тази година се постарахме много да поканим разнообразни лица от културния живот на Варна, и то най-известните лица, известни певци, музиканти, художници, университетски преподаватели, хора, които свързваме с други преживявания, и ще ни е интересно да видим в срещата си с литературния текст за първи път и в много интересни пространства в града. Здравейте, аз съм София и съм певица и композитор от Варна. Тази година аз ще бъда четец в Нощта на литературата в галерия Папион. Бедните понякога дават странни имена на децата си, поне те да имат господарско име. Мен ме нарекоха Олимпиада. Никой не го разбираше, затова галено ми казваха Липа. Това поне имаше смисъл, като дървото. Тези пространства трябва да оцеляват и да продължават да приемат културни събития. Затова ние пък взехме решението да разбием събитието на още повече пространства, така че публиката да се намали. Което като стратегия не е добро бизнес решение, защото всеки иска да има голяма публика, но за нас пък е изключително важно да покажем повече места и от друга страна хората, които дойдат на тези събития, и нашите четци да са сигурни за своето здраве. Успяхме да поканим, както и в изданието през месец май, чужденци от българската чуждестранна общност, от Варненската чуждестранна общност. В това издание наистина те са по-малко, защото имахме много малко време да ги поканим и да ги организираме добре. Отново се включи Икономическия университет във Варна със своите чуждестранни студенти. Тази година изключително много се постарахме с всеки един текст във Варна. Този текст да бъде предложен на четец, който може да го представи и да го преживее добре, така че да достигне до хората. Има изключително предизвикателни текстове. За поредна година и ние се убеждаваме, и хората, които се включват да четат текстовете, че в литературите на Европа, по-слабо познатите литератури, всъщност има страхотни неща, които може да чуем, неща, които може би са много по-близки до нас от друг тип световни литератури, които са ни по-добре познати, защото са по-продаваеми. Има много дълбоки философски текстове, има няколко текста с страхотен черен хумор. Има много силен детски текст, не знае преводачката как се е справила, но уникално се е постарала за този превод.
каня всеки да се запознае предварително съвсем накратко с произведението. Ние качваме кратка информация за това и да разбере кой е неговия текст и смело да обикаля до края на програмата в 21:30 в сряда вечерта. Продължаваме с живописна изложба на художника Огнян Георгиев, която е подадена в Варненската галерия Art Marconi. Експозицията е част от серия изложби, в които основната тема е морето. Акцентът този път е Камен бряг. За мариниста Огнян Георгиев Северното Черноморие е вдъхновение, но Камен бряг е истинската му страст. Затова създава серия картини, в които лавя по специфичен начин суровата красота на това място. Аз от ноември миналата година така сериозно почнах да ходя в нея посока. С кола, с кемпер, оставам по една, по две вечери. Сутрин, нали, изгреви, залеза да хвана. Всички състояния възможни на морето, на водата. При ветрова вълна, тихо, спокойно, когато е есента, съвсем други цветове, съвсем други ефекти, съвсем друга енергия в това. Във всяка картина Огнян Георгиев използва богата на нюанси палитра, с която пресъздава брега, променящ се през всеки сезон. Нищо натрапчиво не трябва да има, меки тонове и естествено в светли гами, в хубави гами, за така да отпуска душата, да радва окото. Какво мечтаете да нарисувате? Мечтая голяма картина от Северното Черноморие, порядъка на метър на 2 метра, но със скалите, но при всички положения ще бъде на по-такъв, по-бурен пейзаж, ще бъде по-мрачен, не типичният летен пейзаж, нали, със спокойната вода. Любовта към морето Огнян наследява от баща си, който е рибар. Години по-късно то се превръща в истинско откровение за твореца. От край време ме е вземал на вълнолова, от малък още, покрай морето винаги. Като пък и 2002 година успях да си купя първия личен каяк. Сега имам вече 3 каяка и 12 месеца в година. Паднали ми възможност, излезе ли хубав вятър, от моята къща горната го виждам и хуквам да се вадя лодката. Със своята четка художникът успява да покаже красотата на всеки сезон. Зимата морето става зеленкаво, тюркоазено, сивкаво, сребристо да го кажа. Лятото, есента, както например тук на Камен бряг картината, страхотен контраст на залив слънце, синя вода, много наситено синя с виолетово и това жълтото в тревата, направо и към това нещо. Трябва да се хвани при всички положения на платното. Огнян Георгиев няма академично образование и сам се учил да рисува. Гледал съм, нали, каталози на холандски майстори, на други датчани, шведи, но руската школа за мен е най-добрата. Изложбата може да се види в галерия Art Marconi до 27 октомври. Предстои ни разговор за една необичайна книга. Авторът е познат на всички ни, Луис Карол, но не става въпрос за най-познатата му творба Алиса, а за поемата Фантасмагория. Текст, който рисува много ярък образ на времето, в което е създаден, интересите на тогавашните хора и методите им за развлечение, може би. Повече всъщност ще ни кажат преводачката на Фантасмагория Теменуга Маринова и илюстраторът на изданието Теменуга Станчева. Здравейте, добър вечер! Добър вечер! Веднага я показвам, имаме си тук 3 копия от тази чудесна книга. Веднага я показвам аз. И докато я виждат нашите зрители, да кажем, че всъщност това е първото издание на новото издателство P-Books, което варненци пък познават като книжарницата и арт пространството с същото име. Така че може би за това ще им се стори познато. И направо сега на въпроса. Разбрах от Петя Михайлова от P-Books, че всъщност това е ваша кауза, лична този превод на тази Фантасмагория на Луис Карол. Разкажете ни как се стигна до тази кауза. До каузите винаги се стига много лесно, обаче много трудно се довежда до край. За голям късмет на Луис Карол и мой, като преводач, тази кауза се осъществи. Благодарение на Петя Михайлова и благодарение на Теменуга Станчева, която е блестящият илюстратор на Фантасмагория. Защо Фантасмагория е кауза, а не проект? Защото това е начинът, по който можем да разберем как ще станат нещата и как стават нещата без предварително режисираното одобрение на публиката. Добре, да кажем сега малко по-ясно да влезем в тематиката за зрителите ни. Вие сте превеждали тази прекрасна поема преди колко? 25 години? Нещо такова? Може и повече. Какво се случи тогава и защо пак искахте да...
Когато човек е млад, много бързо иска нещата да се случат. И понеже ми дадоха задача, за 25 дена трябваше да преведа освен Фантасмагорията и В преследване на Снарк и всички стихотворения в Алиса в страната на чудесата, Алиса в огледалния свят. Значи, хората, които разбират за какво става дума, са наясно, че това е невъзможно. То е невъзможно, никога няма да има този ефект и този професионализъм, който ако човек се задълбочи в нещата. Много исках да се извиня на читателите. Започнах да си я работя по-малко, по-малко. Работих си я и след това, когато едно нещо трябва да стане, то става. Ще си говорим в подробности след малко, но все пак да попитам и илюстраторът, докато ще покажем някои от илюстрациите. Няма да мога да покажа всички, но госпожо Станчева, вие бяхте ли чели книгата, поемата, преди да ви сблъскат с този проект? Не, даже не знаех, че съществува. Всъщност, главният виновник за този проект е Петя Михайлова, която ни запозна. Ние се срещнахме случайно, всъщност, в нейната книжарница с другата тъменога. Да, двете тъменоги, както да, и тя ми предложи, нали, този превод, това произведение и аз... А какво ви спечели? Какво ви хареса в текста? Тя каза, че ви е обещава пълна творческа свобода. Това ли беше? Не, тя нищо не ми обеща. Аз също нищо не ѝ обещах. Казах и, че ако ми хареса произведението, ще се заема. И разбира се, ако ми хрумне нещо интересно, защото може безкрайно да ти харесва, но да не си на равнището на, в този момент на... Той е текст. Ами, аз лично имам голям интерес към викторианската епоха и може би това ме накара, нали, да се захвана с илюстрациите. Това все пак е работа в продължение на, може би, половин година, нали? Съвместна работа. Тя продължи с превода, аз правих илюстрации, нали? Срещахме се, обсъждахме. Не е така, как да кажа, работа за един ден. А вдъхновени от предишни илюстрации, защото тя все пак има своите издания, книгата и на български, но и не на български в оригинал. Имаше ли някакви така вдъхновения от предходните илюстрации? Предходното издание, т.е. това, което е публикувано в Гутенберг, го видях след като съм направила илюстрациите съвсем умишлено, защото не обичам да някакси да ми влияят образци. Предпочитам, нали, сама да достигна до нещо, ако мога, разбира се, и така. Тоест, вие ли взехте решението, кои моменти да бъдат илюстрирани, колко да бъдат илюстрациите? Имах пълна свобода в това отношение. А колко да бъдат илюстрациите, вече зависи много от самото книгопечатане. В тая област аз не съм капацитет. И се обърнах към господин Митко Тарайчев, който ми оказа огромна подкрепа по отношение на това колко коли, как да се, нали, разположат илюстрациите. В тия неща са много боса. И другият човек, на когото трябва да споменем обязателно, е Миляна Стоилова, която направи предпечата. Защото аз чудесно, нали, си да разкотя с четчица и туш, но това нещо, когато трябва да се реализира в печат, се оказва, че има нужда от огромен, къртовски бих казала, труд, който свърши тя. Ами за това е добре, че сте се събрали професионалисти, които сте успели да намерите общ език. Добре, да се върнем сега към самия текст. Той е много изискващ, много интересен, но и много изискващ, защото освен, че е в такава стихотворна форма, той има много пластове, които се разкриват. Вие сте свършили страхотна работа. Имаше ли някакви много сложни моменти, над които сте си блъскали главата, които сега да придобият читателите малко по-ясна представа за наистина огромния труд, който аз стои за тази. Продължавам да си блъскам главата. Нали, той процес никога няма да свърши. Това предстои на читателите на тази книга. Ще стоят и ще си блъскат главата, докато разберат за какво иде реч. А иде реч за абсурда, в който живеем. И посланието на Луис Керол тук е да не се страхуваме. Мисля, че е много необходимо в момента да разберем,
че страхът е измислица. Тя е фантазия. Фантазия. Страхът е фантазия на хора, които са създали едни правила. А правилата много често са абсолютно безсмислени. Тези правила, характерни за викторианската епоха, до голяма степен се битуват и в наши дни. Така че много хубаво трябва да се замислим кой ни плаши и защо. Така не на страха, нали? Да. А като тръгнахме с благодарностите, аз пък искам да спомена изрично Кети Илиева, която се явява коректор на това издание, която свърши безкрайно трудна и не знам още каква дейност с коректорите. Аз тук си записах няколко само от думичките, които има едни такива много специфични думички, които са подчертани нарочно, за да може човек да се фокусира върху тях, от типа на срещването с контузи, глуха, в което е много чудесна дума, както и три призреси на столеси седяха, намаслени... Така ли? Призреси на столеси. Как реших, това предполагам, че е било наистина много сложно да го преведете, хем да има смисъл на нашия език, хем да си личи, че е нещо минало покрай книжовен език, доста така гротескно, хем да бъде разбираемо? Първото и основно правило е да не изневеряваш на автора. Стремяла съм се да бъда колкото може по-близо до него. Но в английски има такива думички, които имат по много значение. При нас не всички от тях се улавят. Има си. И в българския си има. Дори на български има по-големи попадения, отколкото при предаването на идеята за нещо, отколкото на английски на места. И мисля, че той чудесно би се забавлявал из български, ако го знаеше, защото тук става дума за едни други сфери, в които битува езика. Езика е надстроечно такова едно явление, метаезик. Влезеш ли вътре, всичко можеш да преведеш. Няма непреводими неща. Няма. В предговора сравнявате до някаква степен фантасмагория с Гарванът на Едгар Алан По. Защо избрахте да направите това сравнение? Какво ни казвате чрез него? То не е мой избор. То е избор на двамата, т.е. на Карол. То така започва и фантасмагорията като алюзия за Гарвана на Едгар Алан По. С тази невероятна история. При единия се появява Гарван, при другия призрак. В предговора съм описала каква е разликата между Гарвана и призрака. Призрака, който получава плът, в крайна сметка и Гарвана, който става почти безплътен. Само на едно място в по-нататък в поемата духчето граква, така както прави Гарвана. Карол е много деликатен в намеците си изобщо. Един начин на мислене, който те първа хората ще придобиват. Дали? Това, да. Натам се върви. Просто е абсолютно сигурно. Тя наистина е много интересна, защото въпреки, че темата е много обикновена, много така уж непретенциозна, наистина е едно изключено удоволствие за ума, за това как тогава наистина хората сякаш са отделили по-голямо внимание на играта на думи, на играта на смисли, нещо, което... То пак предстои. Добре. Имахте представения успешни и във Варна, и в София. Бяхте сега на трети. Как премина публиката, как я приема тази книга? Публиката прие книгата... Хората се просълзиха, да ви кажа. Защото става дума за едни човешки, отдавна забравени неща. За едно човешко отношение към живота, за един човешки хумор, за една доброта, която в никакъв случай не е примирение, но е нормалната човешка битийност. А илюстрациите на Теменуга, тъй като тя там представи илюстрации, просто бяха завършиха пространството. Последно да ви попитам и вас, кое беше най-ценното, което извлякохте от този опит, от този проект, от тази кауза, както я наричат? Удоволствието да работя в любимата ми готеск.
Страхотно е това. Наистина книгата е чудесна. Получила се страхотно, така че показваме още веднъж. Много ви благодаря за това гостуване и успехи на тази. Надявам се и на още много други ваши съвместни книги и проекти. Ще има. Ще има. Благодаря. Добре. Продължаваме с музика. Варненската опера открива новия си сезон тази вечер в фестивалния комплекс с кантатата на Карл Орф Кармина Борана. На диригентския пулт е маестро Емил Табаков. Соловите партии изпълняват Иво Йорданов, Димитър Арнаудов и Ирина Жекова. Кармина Борана е сценична кантата за сопран, тенор и баритон, детски хор, голям хор и оркестър. Към оркестъра и хора на Държавната опера Варна на сцената се присъединяват Варненската детско-юношеска опера и смесен хор на БНР с диригент Любомира Александрова. Наш екип се срещна с маестро Табаков и част от изпълнителите по време на репетицията. Вижте още. Как вървят репетициите? Мисля, че много добре. Много с отговорност музикантите, оркестрантите, хористите. Имат много солистите специално. Така че мисля, че има една отговорност от тяхна страна и желание да се постигне колкото може максималното. Специално във Варна. Те доскоро са имали сезон през лятото. В това отношение те са така щастливи. Тяхната пауза не е толкова дълга била, както на някой оркестър, не както на както ще бъде на Метрополитен опера, да кажем, цял сезон. И очаквах го и с малко нетърпение, разбира се, и с малко страх, защото като се прекъсне обичайната дейност толкова време, после човек не знае дали е същото, като започне малко с страх. Но да, имах миналата седмица първия концерт от месец февруари насам. Така притръпнал съм вече за Варна. Всеки път е различно, но то няма как да е еднакво. Но всеки път се опитвам да доведа още малко по-напред, по-скоро това, което ми се искало предните пъти да се получи. И всеки път да ми се получава малко повече, и малко по-свободно, и малко по-весело, и малко по-различно и разнообразно, защото баритоновата партия е много сложна. Това, че технически високо, ниско, не знам, което няма значение, това си наши неща. Те са няколко арии, всяка една съвсем отделна от останалите, с различен характер, различен звук, различен цвят, всичко е различно. И в общи линии трябва в едни много малки 2-3 минути да успея да направя много-много различни неща и това е трудно. Всеки дето сета на Никола Фортуна, тя е първите и последните 5 минути от едночасовата кантата. Останалото публиката идва заради О Фортуна, а след това се знае, че има още 50 минути музика, която не е чувала и която е прекрасна. И аз много я свързвам Кармина Борана с Коледа и с празник. Тя е прекрасна, лъчезарна, усмихната музика и мисля, че няма човек, който може да остане така безучастен към нея. Моята партия е партията на Печения лебед. Той е за контратенор или тенор алтино. Много е специфично, изисква се определен глас и определена интерпретация, понеже го пекат. И това е общо взето. Специфична е партията. Не е най-ефектното нещо от Кармина Борана, но е много така ювелирно парче. Удоволствие да се работи с маестро Табаков. За първи път ми е работата с него и просто едно огромно удоволствие. Thank you.
Пожелайте си нещо за новия сезон. Пожелавам си само да ни продължи дълго тая пандемия. Нещо да ни затворят пак, да ни кажат, че не може да има спектакли, концерти и така. А музикантското е издържливо, иска да докаже, че има нужда от него. Затова прави всичко възможно, все пак колкото е възможно да поддържа темпа на живот, на музикалния живот. Така приключва днешното издание на Линия култура от Варна. Хубава вечер!